Здравейте! Не знам какъв ден сме. Отивам до сладкарница Неделя за едно лате и чакаме Ели да дойде да ме вземе. Ето я кака ви барче ме взе. Здравейте! Отново, приятели, как сте? Отиваме на пътешествие в Тетевен. Да, направили сме се една специална програма, която няма сега да ви казвам. Вие ще следите. То как мина пред? Вие ще следите. Започваме с... ще казваме едно по едно. Отиваме първо до Коложенският манастир. После... Три даже съм тук. Аз знах само за едно. И тук съм взел по една баничка. Да, това е защото пазим диета с него и ядем само здравословни и нискокалорични храни. И домашни, това да ми ще купя на баница. А как можеш храната на земята да оставиш? Нали плик, нали ти? Плика, ма на земята, бе, това е храна, дай да го става отзад. И ще намазни седалките. Няма да намазни, нали в плик. Уважение трябваш към храната. Добре, оставяме ви, защото са ни чака тежък път. Пътуваме! Пак сме на нашата бензиностанция. Личната, моята. Като пътуваме за Габрово, само тук спираме. Нищо са не пътуваме за Габрово. И то почти. Опа. Какво ще ядем? Да ядем. Няма да ядем. С салувчица? Аз Да, с бомбонче. преди такива много използвам. Да. Но то не можах да харесам трети. Покажи на хората. И вода. Ти купих. Да. Продължаваме по пътя си. Изпуках! Смяли ми се преди малко. Настигнах нещо. Сухожили? Не знам какво, но не е добре. Чакайте да се на обратно. Слез. Подземният тунел, който е излизал над село Гложене. Искаш ли да се бушнем в тунела? Не. То сигурно не е позволено. 50 минути, ти смята колко ходене и това не е близо. По тази пътека? Да. 50 минути си е 1 час. Чешма. Ич да не. Да. Къде? Ето тук. Ето го. Поздравей, куджинци. Кони къде? Добре, че е вързан. Къде? Или първо догоре да пи. Гледай съм да ми въркача. Ходиш, де ходиш. Така е, не можем без бетон. Еми да. Аз трябва да снимам на хората, що се снимам себе си. Не, там не може да е. Има стълби. Има стълби. Айде към министъра. Глейте. Та камерка, ако ми имах тук едно мущуче, ще е по-удобно. Хубаво мирише. На какво? На огън. Искаш ето да паля? Ето ги стълбите. Ето тук бих живял. И аз между къде? Ето тук, да, виж каква гледка. Да, много хубаво. И да си викаш по цял ден. И може да си викаш и проститутки. Това ме преследва. Аз не знам само къде трябва да ходим. Еми то това е. Къде да ходиш? Ето музей. А това е кой? Васил Левски.
Приключихме с разглеждането на този манастир. Как Вибарче въведе новата дестинация. Варна. О, само нашата хора останала. Къде чуха другите хора? Част други. Да. Даже ми се виждаше дъхът. Къде се закачих? Отново сме в тази кола. Същите хора. Ето сме на втората локация. Елитича. Може да си позволи жената. Има сцена. Само, че тя трябва да ви каже къде сме, защото аз не помня. Защото така ми дострои тази жена. Значи сега, Ели, ако желаеш да минем по този мост, мен ме срам, жената фотографира. Дай да снимам, какво снимаш? Моста? Моста. Кост. Знаеш кой се е под моста? Моля? Знаеш кой се е под моста? Коста. Те пустина, няма да ги звучваш. Как ще ги звучиш? Обясни ли на хората? Не казах, че ти трябва да им обясниш. Здравейте, драги зрители. Намираме се това е река Вит, първото, което е. Това е река ли? Да. Близо до Рибарица сме. Тук е лобното място на нашият революционер Георги Бенковски. Върховата печет на Бенковски, знаете. След потушаване на въстанието, след потушаване на Плъското въстание, нали знаете, разбягват се всички, така, колко са оцелели. И тук, значи, 4 бяха оцелелите. Знам, че Захари Стоянов, той и още 2 са стигнали тук до този мост, от които води всъщност излиза само Захари Стоянов. А други са го заклали? Не, друг, те са 4. Ама сега ще възлужа кои са другите. Значи Бенковски, Захари Стоянов и още 2. И другите 3 ги убиват и само Захари Стоянов мисля, че оцелява в водите на тази река. 5 лева сега са. Гит! Залагам на iPhone. Аз ще помра, те ми глупо съм. Искаш да последваш пътя на Георги Бенковски? Давай, че ако паднем. Сега не ме бутай. Няма да бута. Снимам се пак. Имаш ли? Да. Така аз да снимам про една фотография да заснема. Много красива река, обаче се белязвате ли? Много е хубаво. С какъв филтър снимаш, такъв цвят вадиш? Но цвят не е такъв. Но обикновен. Дори си филтри, не обичам филтри. Не е много да такова. Вървиме. Леле, майко! Къде е да се хвати? Аз не се хватам! Не се хватиш! Ти защо трябва да се хвем? Къде да хода? Моля, сега и така. От страх ли? О, да бе, да! Саме разхвати мене! Хареса. Ние сме само 2. Трябва да си намерим трети. Ние сме тъпи като за 3. Нищо, че сме 2. Виж, това е кръчма. Било е. Ето да видите калната гума. Леко излезнахме от пътя. Защото Алек така ни каза. Алек каза, излезте от пътя. И ние излезнахме. Какво да правиме? Сега отиваме да пъпкаме, защото все пак Рибарица не е на 20 км от София. 1,5, а не сме нито закусвали. Не, ядохме по една баничка. Която носи. Ама ние броим. Тя беше толкова. Това ядене ли? Ние трябва стабилно. 6 пъти по толкова да ядем. Сега викаш тръгваме. Айде сега. Така доста бързо пристигнахме и до другата локация. Там има строеж на дървена къщичка. Та да не от 3 прасенца, бе. Болки ще дойде духа. И ето тук ще ядем в това нещо. 3 глупаци. Ето сега, вижте, това казахме. Какво е строителството на бъдещето? Фугите, а? Как се казваш? Това компас. Аха. О, виж кон. Искаш навънка седим? Да, бе, това е приятно. Само да видим дали наистина има заядане. Ако не ще седим то кон. Тук лятото трябваше да дойдем на басейн. Ще дойдем, бе, не се опознаваме футбол. Working. Жостер. Тук говорим на
Какво наготвят? Добър ден! Работите ли? Не работим. Защо така? Работим. Работим, искам да съм до почивка. Защото, ако знаете, това поло, или ето, понеже спортен модел RS плюс 6, трябваше да заредим пак. Нали? 1200 коня. GTR. И то расови. Това ли така мериш тук? На ком? Какво ти мериш, бе? Вип си турил. Да, то мериш на краща. На Версаче. Диор. Сега ще зареждаме шодео. Къде спали? Да бе, му го разпиля. В принцип имахме камера, но тя умря. Но ти неудобна колата. Къде съм? Ти е 1200 коня. Спортните коли са такива. Иначе как сте? Класната. Просто си ги седем ли? Кафе? Да, ево. Кое? И тури, кое е тука? Що в същата чаша от неделя ли? Да оближва Ти си го изсипа вътре. аромата. Че той мирише на пикня. Ей, това е бисквита. Искаш ли това? Не ми Защото изглежда по-хубаво. Да, то е така. Взема. И сега се прибираме за София. Поршминем през Бухово. А другата седмица сели ще ходим на каща. Няма пътуваме заедно. Що? Ние в среда четвърта вечерта ще тръгнем. Аз сега ходя с здравка. Отиде ще купи един имот в Бухово. Отиваме. Първо ще оправим покрива. И аз ще му предложа моите майстори. Взимам ги. Съм ги... Че ще си платила и за малко покрив. И поне 10 след това. Да видим каква е обстановката и да пускаме майсторите. А Бухово ли? Някой, ако има нужда от майстори на покрив, най-добрите топ оферта ви давам. Само да не сте расисти. Защото ако сте расисти, няма се разберете. Човек си бори сам. Но ако не сте расисти, нямате проблем с това. Бръмче. Вибрира ли, не? Не. Главата ми вибрира. Не е лесно. Пустин се реши, защото да тапам тавана. Не от мен. Чу го, нали? Това го чух. О, боже, помиш, че поудявам. То бива шум в ушите. Ма това е нещо друго. Такова чувам постоянно. В уши, чу ли го? Да, да. Аз го чувам постоянно. Казахте, Така го чувам постоянно. ще купам хапчета. Не, звездите ми говорят, ама аз не ги разбирам какво ми казват. Звездички. Не. Само шума. Обичаш шума на парите? Обичам шума. Ще си стана дилър. Аз исках да си стана Батман, ама една. Дилър е по-престижно в днешно време. Батман отдавна това беше от наше време. Ние сме чисти дилъри, между другото, с тебе на бетон. Да. Ние диларуваме бетон. Някой има нужда от бетон. Обадете ни са. С отстъпка 1200 лева на кубик. Топ оферта. Да. Без фактура, разбира се, само на черно работим. Ние двамата. Иначе фирмата си. Иначе фирмата, не знам как работи, ние сме на черно. Сме на черно. На черния пазар. Не, но са хубаво. Мога да взема още 2-3 такива. На следващата бензиностанция. Спирам. То ти ако не тук, Саша. Това не е от България, да. Ще са грозни. Да, аз си харесвам българи, такива хубави балканци, плотни, мръсни, да миришат на мъж, бе, на мъж да мирише, на такова на... Расистка ли си?
Не си? Не съм. Все пак не си сигурно. Коментираме. Чао. Кой говори? Ето и да не го говорим. Така. След като заредихме няколко стотин пъти, вече сме в квартал Филиповци. Бухово. Не, това не е квартал ли? Град Бухово. Отиваме в фреш маркета, защото ние искаме да пазаруваме. Защото сме много фреш. Да, ще пием по един фреш, ще се тръгваме. Не виждам кофа обаче.